отиваме на реплей. И това е първият епизод на Minecraft Survival. И да, и сега почваме и си вървим. Това трябва да е втори, ама първия се бъгна и бях махнал тикчето на рекорд саунд и не се чувах. И аз сега идвам тук и надявам се лагера ми се оправи. И се оправи сигурно. Да, сега ще пробвам спокойно. Събирам малко дърт, защото съм готин. Дърт, какво ти дърт? Не знам. То на мен сега къща ми е така забита в стената. Изкопаем дупка и готово. О, това са ми любимите къщи. Това са ми най-любимите къщи. Това най-епата къща, така е забита в стената. Да, пък и най-лесно се прави. Това къща. Извинявайте сега, че малко ви лагва, ама... Малко ви лагва или ти? Малко ви лагва. Казвам ви да посетите Реплейс. Правих хубави клипове. Много ясно. Прасе. Храна от прасете. Някаква пържула. Ако искате текстчър пака, там как е. Други епизод ще го дам как беше това там? Там, в описанието ще го дам, аз съм си го правил и затова е бъгнат. И е за 1.4.2. Аз съм на 1.3. Аз го знам. Къв? Там бе, нали? Там бе, това там. Човек, намерих дънжън. Верно ли? Да. Къде е отфу? Ама как под земята ли? Не бе, ето и като си върва и тока дупка изкопава. What the fuck? Това тя? Да. Кажи какво има вътре. И чакай. Cocoa beans ли там? Не, това си го имах. Това. Жито, 3 хляб, 7 айрон и 3 gunpowder. Чо, много добре. Да. Чакай сега. Да се ориентирам. Gunpowder не ти трябва толкова. Да знам. Изгубих си къщата. Пак. Миналия епизод го губих. Я пак го губя. И някъде ще си изгубя главата. Трябва. Посетете и Demolition TV, нали така се каже? Да. Не съм добре с английски. Без гейминг отбор не шегувам се. Не се шегувам така. Посетете и мен, и него, и всички. Освен всички, само мен и него. И Demolition TV. Или там как е. Точно така е. Yeah. Сега нямам някой там. Човек сега ще си направя кирка, като си изгубих къщата и като до мен няма дърва. Шит. Прасе. Чакай и Значи, аз преди да навера равина... Равин. Аз пак равин. Взели мостовна от това, от държава. Какво да взех? Мостовна. Не. Вече можеш да си правиш някакви оградки от мостовна. Ама аз съм на 1.3D. Значи не можеш. Не съм го апдейтнал. Къде е тъпя ми? Значи, хора, това е да съм тъп. Аз като преди да намеря дънжъна, тръгнах назад. А назад е там. Значи ето го и дънжън. Този епизод явно ще се
казва "Изгубих си къщата". Ха. Мислиш ли? Да. Ето го. Ето го. След велик. И тук имам си тиквички, имам си и чест, и съм готин. Не знам, днеска само повтарям готин. Така, какво правя сега? Намерих си къщата. Ще направя една кирка, ама няма да е от айрон. Няма си го хъб. Ами от друид? Не. Не, това ще е от санд, пясък. Вярно е? Да. Добре. Сега тук е мината. Не, ще изкопая каблото, аз пък каблото. Какво е това? Кол. Да. Баси ме. Аре, 96 години Ардан, направя 100 и направя клип. И да ви рекламирам всички, къде си ми гледали профил. Така че, ако ми гледате профил, ще получите безплатна реклама. Така че във ваша полза. Просто да погледнете профилчето. И моето. Мен трябва да ме рекламираш, аз те гледам да е дълго. И сега ще се абонирам. Не искам абонаменти, аз не ми трябват абонаменти. Кой ти трябват лайкове? Не. Известно. Не съм нагъл. Мога да лайкнете ми клипове. Не шегувам се. Просто са. Да, там още 4 човека ми пустят профил и правя реклама на всички. Къде ще пустим? Бати мазата реклама си наприх. Възикам се. Иначе това верно. И си направих мазната реклама. Аз ще го изрекламирам. Посетете го. Геймър. Vlog. Най-добрия. Мани бе. Направо цепи мрака с фенерче, без батерии. Така. Стоп, няма. Аре, след клипа да играем мътта. Аз в момента игра. Си го свалил. Ще играем. Човек, става ли си изпъка кирката? Да. Става. Ще пробвам. Не става. Става, да. Ако си на Майнкрафт 100 милиарда, точка 400 трилиона милиарда. И да, хора, сега си видим какво има в честа и това ще е клипа. Не, това е това. Кой епизод беше това? Първи. Да, това ще е клипа. Надявам се клипа да ви е харесал. До следващия път. Чао.